А сега това, което вероятно чакате с най-голямо нетърпение, а именно изпълнението на носителите на златния медал при танцовите двойки. Не само, че това е една от най-атрактивните категории в фигурното парзаляне, но и тук са всичките ни радости, които имаме. Това са Албена Денкова и Максим Ставийски, българските шампиони от турнира Ерик Бомпар в Париж. My life is brilliant. My love is pure. I saw an angel, of that I'm sure. She smiled at me on the subway. She was with another man, but I won't lose no sleep on that, 'cause I've got a plan. You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. Носители на златния медал от турнира Гран При тук в Париж. Спечелиха златото и на Скейт Америка миналия месец Албена и Максим. С пълен актив от точки те ще участват на финала в Санкт Петербург, където ще се срещнат с всички свои конкуренти за този сезон, където е часът на истината. Тогава ще бъде часът на истината, тогава ще се разбере какви са настроенията за тази година, какви са предпочитанията на съдиите, защото именно в Санкт Петербург ще се съберат всички двойки. Знаете, че на останалите турнири, дуетите, както и състезателите в индивидуалното парзаляне участват по покана на Международния кънки съюз, който разпределя общо взето така участниците, че да не се засичат всички силни на едно място. Обикновено има 2-3 фаворити във всяка категория, както се получи и тук при танцовите двойки. Наистина жестока беше битката между Албена Максим и френската двойка Изабел Долюбел Оливър Шонфелдер.
но в крайна сметка българите наистина бяха оценени по достоинство и от съдиите, и между другото от публиката тук в зала Берси, която много добре приема нашата двойка, независимо, че е конкуренция на техния дует. Страшно много зрители има тази вечер в зала Берси. Това е едно изключително спортно съоръжение, което приютява над 20 и няколко вида спорт. Местата тук са 17 000. Залата е пълна, по моя преценка, наполовина, което означава, че поне 8-9 000 зрители има тази вечер в зала Берси, които аплодират българските шампиони. На това състезание за Албена и Максим. Това беше финалната част от волната им програма по Реквием на Моцарт, в която те пресъздават 7-те смъртни гряха. Изключително силно съчетание.